Столичният общински съвет се събра преди минути за втори опит за избиране на председател на съвета. Знаете, на последното заседание до балотаж стигнаха Борис Бонев от Продължаваме промяната, Демократична България, Спаси София и Диана Тонева от БСП. Заседанието в момента следи Тоня Стоянович, която ще ни каже какво се случва към този час и ще има ли скоро Столичният общински съвет свой председател. Тоня, здравей! Здравей! Да, точно в 10 часа започна извънредното заседание на Столичния общински съвет. Точката е само една, а именно избор на председател на Столичния общински съвет. Тъй като на миналото заседание, първото с новия кмет Васил Терзиев, кандидатите не успяха да съберат нужните 31 гласа от общо 61. Това наложи извънредно заседание днес. Няма изненади сред кандидатите. От Продължаваме промяната, Демократична България отново издигнаха кандидатурата на Борис Бонев. От БСП пък заложиха отново на Диана Тонова, от Възраждане на Красимир Гълбов и от Има такъв народ на Пламен Данаилов. Напрежение обаче имаше в залата, тъй като тук липсва новоизбрания кмет на София Васил Терзиев. От ГЕРБ, Възраждане, Има такъв народ и БСП изразиха недоволството си от този факт, като настояват настоящия градоначалник да бъде тук в залата, най-вече сред срещите в събота. Знаете, той беше поканил всички политически формации да се съберат тук в Столична община, където да обсъдят политиките за развитие на столицата ни. На тази покана обаче се отзоваха само от БСП, Възраждане, Синя София и КОТ. Благодарим ти, Тоня, за тази информация. Продължаваме да следим какво ще се случи в Столичния общински съвет и очакваме от теб още включвания. Разбира се, ако в рамките на предаването имаме новина. Сега, уважаеми зрители, професор Огнян Минчев е на пряката ни линия по Viber. Здравейте, професоре! Здравейте! Радвам се да ви видя. Отдавна не сте ни гостували в ефира. И понеже имахме живо включване от Столичния общински съвет, където нещата не вървят добре, с фалстарт започна този мандат на новоизбрания Столичен общински съвет. Фалстарт, визирам липсата на председател и избор на председател. Разменяха се едни писма, изпращаха се едни писма и от Васил Терзиев към групите в Столичния общински съвет, включително и към Бойко Борисов. Според вас ще се стигне ли до развитие на този казус и до избирането на председател скоро? Има два варианта. Единият, по-лошият вариант е да се създаде прецедент на втори избор за членове на Софийски общински съвет, до който надявам се няма да се стигне. По-разумният вариант е с течение на определени дебати между политическите сили да стане ясно, че по всяка вероятност господин Борис Бонев няма да бъде утвърден за председател на Столичния общински съвет от другите парламентарни групи, поради което да започне да се търси някакъв компромис за това кой би могъл да оглави Общинския съвет. Като разбира се, това не означава, че ако друг човек, освен господин Бонев, друг съветник оглави Общинския съвет, това ще намали ролята или значението както на самия господин Бонев, така и на неговата най-голяма фракция в съвета. Това са двете възможности, които днес можем практически да видим като пътища за разрешаване на кризата. Имаше една спекулация за това как ще се избере една друга фигура, по-консолидираща, обединяваща групите. И това е професор Вили Лилков. Сега в студиото ни в петък обаче Иван Сотиров от групата на КОТ обяви, че нямат такива намерения. Доколко обаче е възможен един такъв сценарий? Но стигнали се до него, политически наблюдатели казват и още нещо, че Борис Бонев няма да го преглътне един вид и ще се отцепи от групата на Продължаваме промяната, Демократична България, ще влезе в опозиция и ще готви кампания за кмет на следващите местни избори. Как ви се струва това? Вижте, разбира се, подобен вариант е възможен, както и редица други. Но трябва да имаме предвид и обстоятелството, че когато говорим за възможно съгласие или пък отсъствие на съгласие в рамките на Софийски общински съвет, много важен въпрос, който обикновено не се дискутира толкова активно, е факта, че
зад политическите позиции на отделните фракции стоят много сериозни интереси, икономически интереси, наследени от миналите мандати на СОС, и които остават и са на сцената, и преобразуването на тези икономически интереси в рамките на един нов мандат ще бъде процес, който ще засегне всички включени в Общинския съвет политически сили, защото София, както и всяка друга община, между прочим, се управлява не толкова чрез разделението на мнозинство и на малцинство, а чрез разделението по квоти на това кой какво контролира в рамките на общинската икономика. Добре, слагам точка на темите, свързани с Столичния общински съвет, като, разбира се, до финала на предаването, уважаеми зрители, ще имаме връзка с колегата Тония Стоянович, която да ни разкаже, ако има някаква новост и тук вижте избран председател. Професор Минчев, да влезем в националната политика, която не знам дали ще се съгласите, но можем да ползваме като огледало и в местната власт, а може и да не се съгласите. Изглежда ли ви някак стабилизирана сглобката в момента след последния развой на събитията от миналата седмица? Сглобката е частично стабилизирана не защото е постигнато някакво съгласие между основните членове на политически сили в настоящото мнозинство и правителство, а просто защото съществуването на настоящото правителство е императив на днешната българска политика. Напоследък в българската публичност непрекъснато се говори за това как външни сили, по различен начин наричани, командват българската политика. Това, разбира се, се дава като пример за нещо много лошо. Аз съм съгласен, че България, подобно на всяка друга национална държава, трябва да цени своят суверенитет, своята независимост, но ние не бива да губим предвид и обстоятелството, че когато край нас се водят две войни, когато има сериозно разклащане на международната система и ние сме почти на границата на тези конфликти, не е възможно България, членка на два много влиятелни съюза, като Европейския съюз и НАТО, да остава в състояние на хаос и на свободно плаване надолу по течението. Нещо, което се случваше в продължение на 3 години, защото за тези международни организации на демократичния свят, които споменах, е много важно легитимното управление. И не може България да се управлява непрекъснато от служебни правителства, от случайно поставени фигури, непознати никому. Парламентарният процес, демократичният процес и постигането чрез него на стабилно управление е императив за всяка една европейска и атлантическа страна. Сега... Така че не можем да си позволим да разглобим сглобката, ако това имате предвид. А могат ли да си позволят заради политическо его самите участници в тази сглобка и всъщност да очертаем останалите препани камъни пред партньорите във властта? Защото дерогацията, както се казва, я отметнахме. Март месец пада. Бюджета предстои да се обсъжда, но Борисов каза и той няма да счупи правителството. Има ли нещо, което остава? Непрекъснато възникват подобни проблеми. Ето днес, още от сутринта, при вас имаше дебат по този въпрос. Да. Каква ще бъде съдбата на вътрешния министър следствие на поведението на полицията по време на протестите в петък? Подобни въпроси ще изникват всеки ден. Така че ще имаме разклащане на конструкцията на властта, ако не непрекъснато, то поне периодично. Но моето мнение за сега е, че участниците в тази практически коалиция не биха могли да си позволят лукса да я разтрогнат. Разбира се, винаги има самоубийствени движения, които някой или някоя участничка в процеса може да направи, но от гледна точка на здравия разум, струва ми се, че до пролетта тази конструкция на националното управление не може да бъде променена съществено. Тоест, ще стигнем до ротацията, вашата прогноза, по-скоро, отколкото да се счупи тази сглобка на управление. От днешна гледна точка нещата според мен изглеждат така. Въпреки, че трябва да добавим, доста динамично се променят нещата и в България, и в международен план.
Струва ми се, че има целенасочени усилия да се ескалира психологически напрежението между участниците в настоящото мнозинство и настоящото правителство. А това се прави, разбира се, с практични цели, с цел да се откъсне още парче от властта или благините, свързани с властта. Но независимо от това, че опитите ще продължават, правителството ми се струва паянтово, но за сега жилаво и оцеляващо. Много е хубаво, че след нашия разговор с вас имам политически такъв в студиото. Един от партньорите като със свой представител е тук при мен. След малко ще го представя на нашите зрители. А, вие го показахте, колеги, Радослав Рибарски от Продължаваме промяната, Демократична България. Здравейте. Здравейте. И добре дошли. След малко започваме с вас, но имам един последен въпрос към професор Минчев и то е: как обаче ви звучи алтернативното правителство на госпожа Нинова? Тя отговори по този начин на Борисов, който заяви, че това правителство в момента, тази изпълнителна власт е без алтернатива. Госпожа Нинова обаче каза, не е вярно това. Алтернативен вариант има и това е програмно правителство без политици, без политически лица. Нещо, което стоеше на масата в началото на 49-я парламент. Това е финал на нашия разговор. Никога не съм изпитвал съмнение, че госпожа Нинова може да представи вариант за правителство. Тя е активен политик с непрекъснато, неугасващо желание да участва в активната политика, включително в изпълнителната власт. На този етап нейното предложение ми звучи по-скоро като пропагандно-политическа позиция, отколкото като реална възможност. Благодаря ви, професоре, за това, че се включихте в нашия ефир. Разчитаме и на вас и за следващи гостувания, макар и от разстояние. Професор Огнян Минчев, политолог на пряката ни линия и в ефира на Твоя ден.